Здравейте отново. Преди изборната кампания и битката за 51-я парламент официално започнаха. Как протича организацията на седмите поред извънредни избори за Народно събрание? Какво може да се направи, за да се повиши избирателната активност и легитимността на вота? Както и кои са рисковете и проблемите? В студиото е представителят на Обществения съвет към Централната избирателна комисия и член на Обединение честни избори Стил Цицелков. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Готови ли сме за избори? Може ли да си поставим оценка? Да, със сигурност след толкова много избори, мисля, че всеки един от нас много добре знае каква е неговата роля. 6 или 6 минус? Каква ни е подготовката, наистина? Честно казано, мисля, че ни е добра. Знаем много добре как се правят избори. За съжаление, обаче историята показва, че знаем много добре как се саботират и как се повдигат въпроси, които не са толкова състоятелни. Изобщо самото вглеждане в процесите, мисля, че е нещо, от което процеса може само да страда. Защото когато широката публика не са специалисти, всяко едно повдигане на някаква тема, която може да събуди съмнение, по-скоро води до една така оплаха, че нещо там, някой нещо прави. Какво може да бъде направено за повишаване на избирателната активност? Според мен това, което в момента може да се направи, е партиите да работят с избирателите, това, което е същността на една политическа партия, която се бори да влезе в парламент и да управлява държава, е да намира такива послания, които да са общи за всички. Така че мисля, че основна отговорността е в партиите, а и в това да намерят, знаем, цялата администрация се излъчва от партиите, да намерят качествени хора, които спокойно и гладко да проведат процеса. Но и ние с вас сме избиратели. На вас интересни ли са ви изборите? Много. Като наблюдатели на изборите от Обединение за честни избори Очи, знаете, работиме с данни и сега очакваме много странни електорални поведения. Така имаме обединение в левия сектор, имаме пък разцепление на една стара традиционна партия и това неминуемо ще се отрази. Така ще имаме, със сигурност няма да получим същите графики и така, същите резултати, както на предишни избори. Така че ще бъдат много интересни. Но все остава този въпрос, как да се преодолее тази умора от постоянно повтарящи се избори, дори и участници, резултатността след проведения вод? Според мен няма умора, а по-скоро има апатия, отвращение даже в някои избиратели. Проблемът е обаче, че това се случва и в избирателните комисии. Има хора, които вече са провели много избори и те се оплакват от нечовешките условия, от много дълги изборен ден. Даже имаше открито писмо на служители на РИК-23 София. Това са председатели и секретари в СИКове в София, които говорят за 24-часов работен ден. Знаете, в България 13 са часа отворено за гласуване, плюс възможност за още един. Те трябва да отворят изборната секция в 6:30. Говориме за човешка невъзможност. И много често, когато говорим за 80% сгрешени протоколи, става дума за изтощени хора, които просто вече така са на ръба на своята адекватност. А вече уточнено ли е заплащането на тези хора, които са ангажирани с изборния процес? ЦИК всеки път взима решение. Предполагам, ще бъде близко както подобно в граници подобни на тези много предишни избори. Ние вече всеки знае какво може да очаква. Не ги провеждаме веднъж на 4 години, както е добрата практика, веднъж на няколко месеца. Така че предполагам, ще са подобни. Това, което се надявам да се промени, е, че в момента, например, ЦИК дава 25 лева за протокол без грешка, но не прави разлика между видовете грешки. Т.е. дори някаква съвсем малка техническа грешка може да ви дисквалифицира, другите да имат наистина сериозни грешки. Другото е, че има много малко пари предвидени за тези, които ще отидат да организират помещения за гласуване. Мисля, че около 15 лева е надбавката. Но най-сериозно неравенство е за това, че всички служители във СИК, имам предвид, получават също възнаграждение, независимо дали са в малка секция, където няма машини, независимо дали са в голяма и независимо от броя гласували. Ние имаме някъде 7 човека СИК, където има 33 избиратели по списък. А има ли много отказали се от предходните избори, които няма да се включат сега в тези избори и да се наложи нови хора да бъдат обучавани? Има. И всъщност едно от тези предложения, за които споменах, беше именно към хора, които за пръв път ще се явят, да има така допълнително обучение, защото това, докато някои промени изискват законодателни промени, например професионализиране, да изискваме да имат ценз, нали, всякакви такива неща, те трябва да минат през Народно събрание на Парламентарна република. Да. Други са изцяло в прерогативите, в мандата на Централната избирателна комисия районна, така че надявам се да се включат към всички тези призиви и наистина за
Но честно казвам, то не е само за тези, които участват за пръв път, защото то е лична отговорност и човек може и да не е участвал на избори и да е добре подготвен, а може да съм от четвъртите подред и все още да не е прочел методическите указания. Добре, а колко върви купен глас? Кои са рисковите секции, които ще следите? Има ли въобще такива сигнали при вас за фучи? Да, постоянно имаме сигнали за съмнения, за контрол. Получаваме сега, стават все по-иновативни, освен в бакалиите, където им, на хората им свалят от... Повишава ли се цената на гласа? Повишава се. По-скоро се повишава, защото, вижте, хората, които са склонни да си продадат гласа, не са... Те са определен брой. Те са един абсолютен брой. И при постоянно намаляващата избирателна активност става все по-ценен техния глас, защото те дават все по-голяма тежест, нещо, което не се изморяваме да казваме, но тази по-голяма тежест няма как да не се изрази в така една естествено сравнование между купувачите на гласове. Но мисля, че като общество това е огромен проблем, наистина много сериозен и в този период очакваме така да видим резултати, ако не за тези избори, от някои от тези предишни избори. Съвсем накратко, а кои са секциите, които ще следите? Тези, които са доказали исторически, че показват много странно електорално поведение и за да ни обвини някой, нали, че се насочваме една или друга партия, те са изцяло на базата на технически анализ. Там, където, например, една партия се увеличила 300% гласа в рамките на един месец. Много ви благодарим. Така се разделяме. Приятна вечер, с BTV.